Сега тръгнат червените. Аз като цялото ня. Аз се. Ема? Не колко сляза до... Малко е страшно. Женци, тук някой мога да обрати. Му едва да дам пилона. Не мога да пекна, не мога стана. Ти още малко ще седнеш и тук на туя. Малко те. Жирът. Това добре. Давай. Не влъчи ти, не влъчи. Той за какво сиди там горе? Да ти жиле? Що нищо не прави? Пускай сега трябва да микро. Я се набира на ръцевите. Я да намериш ну и там. Абе, тук е. Това. Добре, малко назад. Много висна. Чайова, го висам, не за това висвото. Не за това го направим. Я просто така си ще бутам. Може да мажи. Ти не засиля. Ама да бутай къде, дай газ, аз бутам. Уне се паднат и ти водата. Замаза. Посляза. Я, Бин тупай. Моите ще го се спукат. нещо не е добре. Дай ще се лъзва.